До краен предел BTV Action. До краен предел всеки уикенд в 19:30. We're headed to the worst place on the planet. There's nothing there but disease and warlords. Yeah, this is definitely a bad idea. Изпепеляване в кината от BTV Studios. От мен имаш... Не! Не! Ти си дошъл днеска не за 4, да, си дошъл За 5. за 5. България търси талант. Неделя, 20 часа. BTV САД. Всеки оставя следи и сами избираме какви. С малък жест можем да променим нечий ден. А с личния си пример да променим света. Да оставим следа, която си струва да бъде последвана. Да изчистим България заедно на 20 септември. Добрият пример зависи от нас. Тази вечер Гледайте! Трейтърс, сезон 1, епизод 1. Game on, baby! Играйте внимателно и не вярвайте на никого. Това не е игра. Това е друг свят. Битката е брутална. Той е предателя. Аз съм праведен. Ще има страшно за мен. Трейтърс. Игра на предатели. Тази вечер, 20 часа. BTV. Всеки ще получи справедливост Къде отиваме сега? Да отмъстим. или възмездие, Покайвам се и цял живот ще съжалявам. когато той се намеси. Кой си ти? Шофьор на такси от 26 септември. Всеки делник от 17:30. Премиерно по BTV Action и на Voyo. BTV Action. Повече от емоция.